Здравейте, моето млада падаванчета. Аз се казвам Боряно и съм сам вкъщи. И когато играем на компютъра, там има футбол, матч, нали, играем. Много е топло. Какво да правим в парка, като ходим там с приятелките, пим колечка, в парка се разхождаме, време много е топло. Мой драга да коментирайте, отивам да се изкъпя, че е много топло. Здравейте отново, мои млади падаванчета. Аз се изкъпах и сега съм чист. Много съм чист. И като се коментирате на страницата, жега да си иде майката.